Ама наистина много хора бъркат who's и whose. То нормално, като звучат еднакво. И сега ще ви разкажа в час 5 на най-бърканите думи в английския каква е разликата. Сега зад мен ще виждате двете изречения с who's и whose. При горното, което е номер 1, виждаме, че има обаче един апостроф. И апостроф казваме на тази запетайка отгоре. И това означава съкращение на who is или кой е. Who is coming to the party? Кой ще идва на купона? По принцип, не е задължително да вървят заедно тези две думи и по-нашенски, ако не сте разбрали за кой ви говорят, може да попитате who, като кой. Второто whose означава чии, което означава, че питаме за някакво притежание на някой. Whose pen is this? На кого е този химикал? Връщам се отново на контекста. Въпреки, че изречението започва с тези две думи, истината е, че те се различават. И реално няма ли да ви е странно, ако някой ви каже, например, че идва на партито, как чии, кой е чии? Нали, по-добре да питаме кой ще идва на партито, who is coming. Обаче, ако пък в второто изречение, чий химикал е това, кажем кой е химикал това, нищо, звучи много неадекватно. Затова хора, от контекста най-лесно се разбира какво точно означава конкретната дума и всъщност ето това е лесната разлика. Просто запомнете един шаблон или в случая два шаблона, за да различавате тези думи и ще ви бъде в пъти по-лесно. За още такива видеа лайквайте и сабскрайбвайте.